Пазарджик, дарения в помощ на пострадалите от опустошителното земетресение в Турция и Сирия, се събират и в офиса на БЧК. Желаещите могат да помогнат с артикули от първа необходимост според възможностите си. Събираме одеяла и завивки. Това всичко е ново. Възглавници, спални комплекти, мъжки обувки, женски обувки, детски обувки, мъжки дрехи, женски дрехи, детски дрехи, сапун, шампуан и душгел, мокри кърпи, самообрасначки, дамски превръзки и тампони, пасти за зъби и четки за зъби, тоалетна хартия в опаковка по 4 броя. А за фирмите, които искат да дарат, семейни палатки, отоплителни уреди за палатки, фенери и батерии. Значи това са изискванията, като разпореждането е да се приемат само изброените по-горе артикули, а другите, които са втора употреба, да не се приемат. Медицински и хранителни продукти, независимо от техния дълъг срок на годност, няма да бъдат приемани, поясняват от БЧК. От организацията събират и парични дарения. Имаме кутия за дарения, който иска да дари финансови средства, ги пуска в кутията, като в момента имаме 5 човека, които са дарили финансови средства, 16 дарителя. Най-голямо дарение до момента е направено от местна фирма с управител Анка Баракова. 10 броя олекотени завивки за 285 лева и детски и дамски дрехи за 820 лева. И общото и дарение е за 1105 лева на тая жена. Тя е фирма. И всички други, които имат, са съпричастни и искат да дарят, за да помогнем на пострадалите в Турция и в Сирия, могат да заповядат на това място. Мястото е офисът на БЧК в Пазаджик на улица Хан Крум номер 11. Работното време е от 9 до 16.30 часа. Всички дарения ще бъдат директно транспортирани за пострадалите райони.